това да ви, да ви дам една съвкупност от приятелски съвети, които според мен са изключително адекватни на този етап от живота ви, на който сте вие, защото по-голямата част от вас, ако правилно съм разбрал, тук Юлиана ще ми помогне, им предстои да станат студенти. Нали така? Да, едната част, да. Другите са 10-ти класи, 11-ти. Добре, но другите поне няма да им е излишно, след което искам да направим една лека магия в посока на дигитализацията и накрая хората, които останат до края, смятам да им направя един щедър подарък. Само да ви попитам преди това дали достатъчно добре ме чувате, което е общо взето най-важното. Чувате ли ме? Добре. Да, добре. Да, да. Супер, радвам се. Ако нещо в тая посока се промени, т.е. ако имаме някакъв технически проблем, ще разчитам, че ще се включите да ми кажете, за да така избегнем недостатъците, които има дистанционното общуване от технически характер. И така, сега искам да ви кажа какви съвети бих дал на, да кажем, собственото си дете, ако му предстоеше да става студент. Замислих се и общо взето успях да сведа нещата до 4. Значи аз няма да ви говоря за нашия университет, защото знам, че това има кой да го направи, но понеже така или иначе идеята е да се събереме и в контекста на тая среща да по някакъв начин да се позиционираме пред вас като възможност. В тая връзка 4-те съвета. Първото нещо, сега когато тръгнете да си избирате университети, първото правило, от което е добре да се ръководите, не се спирайте на университети, които говорят за себе си. За 100-годишната си история, за многото си успехи през годините и така нататък. Насочвайте се към университети, които говорят за студентите си, които говорят за вас. Защото в България като цяло в висшето образование цари един нарцисизъм, който обаче е изключително показателен за това какво е отношението на даден университет към студентите. И в този смисъл, университетите, които говорят за себе си, вие не сте и много важни. И обратното, тези, които говорят за вас, очевадно мерят постиженията си през призмата на вашите успехи, на успехи или вашия път. Следващото нещо, всички вие сте преминали през дигиталното обучение. Това, което ви се случи след като се появи COVID. Това, което аз видях като собствен опит, е, че дигитализацията на образованието доведе до повишаване на въглеродния отпечатък на планетата под формата на създаване на тонове записи, в които няма никакъв смисъл. Затова второто нещо, което ви съветвам да обмислите и да проверите, когато се избирате университет, е как е създаден процеса на обучение, в това число процеса на обучение под някаква дигитална форма. Моето мнение е, че правилният процес започва с лекция. Тоест, вие нещо трябва да научите и тук е момента да кажа, че в днешния ден, в интернет, изберете си една тема, кажете ми каква е темата и аз в рамките на 15 минути мога да ви посоча тонове ресурси, които са първокачествени и които съдържат знанието в
как да кажа, приятелски вид, лесно научаемо и така нататък. В този смисъл, през 21 век знанието не е образование, в смисъл или не е обучение. То е просто нещо, което наистина е свободно достъпно, по много лесен начин и така. Но въпреки всичко е неизбежно да минете през този процес, т.е. нещо да научите. Това научаване обаче трябва да завърши с задание. И съответно това задание трябва да е така конструирано. Аз много пъти съм казвал да се създават задания и изкуство. Защото заданието трябва да е така конструирано, че да не бъде много лесно да го изпълните, тъй като ако е лесно, няма да видите предизвикателство и съответно ще ви бъде скучно да се занимавате с това. От друга страна, трябва да бъде много трудно, защото ако е много трудно, това ще ви демотивира, тъй като ще видите в рамките на заданието нещо, което с което няма да може да се справите. Тоест, заданието трябва да е достатъчно трудно, за да е предизвикателство от една страна и от друга страна трябва да е така създадено, че по някакъв начин да провери какво наистина сте научили и да може да идентифицира това, което не сте научили. Защо? Защото така ще стигнем до третата стъпка, в която хората, които са в процеса на обучение, се събират, за да работят заедно и по някакъв начин студентите да получат обратна връзка. И тук е момента, и аз малко по-нататък ще ви го покажа на практика, да ви кажа, че има въпроси и неща, които много трудно се решават в група, така както сега в момента сме група, и би било много добре да могат да се решат в среща, при която вие сте тет-а-тет, вие преподавателя. Тоест, търсете си университет, който е създал правилен обучителен процес и правилният обучителен процес е точно той. Лекция, задание, групова среща за обща връзка, за обратна връзка и съответно индивидуални срещи с преподавателите, в рамките на които ще можете да решавате специфичните за вас само проблеми. Третото нещо са преподавателите. Когато си избирате университет, вижте кои са хората, които ще ви преподават. И така както ви казах за университетите, вижте дали тия хора страдат от нарцисизъм и начин по който се представят е свързан с това какво те са успяли да постигнат, колко са напреднали в кариерата, в личния си живот, в финансов план или нещо друго. Търсете хора, които мерят успехите си през това какво са постигнали техните студенти. Много лесен начин да разберете, защото вие така или иначе работите с някакви преподаватели. Много лесен начин да разберете как точно стоят нещата е да си, когато си изберете специалност, когато си изберете университет, да видите кои са хората, които ще ви преподават, и съответно да ги питате нещо по имейла, за да видите дали те ще се отзоват, дали са настроени окей към студентите или просто са едни велики хора, които стоят на един висок пиедестал и студентите не са им особено важни. И не на последно място, когато преценявате преподавателите, вижте CV-тата им, защото в голямата част от университетите в България, хората, които преподават, не са правили нищо друго през живота си, освен да преподават. И тук с риск да скандализирам академичната общност, ще ви кажа, че човек, който през целия си живот е бил единствено и само преподавател, най-вероятно няма да може да ви научи на нищо. Това са нещата, които са свързани с... Това са съветите, които бих искал да ви дам и които са свързани с това, което ви предстои да направите. Тоест да си изберете път и съответно
университет, който да ви развие в една или друга посока и да стигнете там, за където сте тръгнали. Ако по тази тема някой иска нещо да попита, няма никакво значение дали в контекста на висшето училище или изобщо в контекста на образованието като такова, да попита, ако не е да ви кажа какво ви предлагам да направим сега. Както гледам, никой не пита. Вероятно считате, че избора на университет не е нещо много важно. Между другото, да ви кажа, това наистина е една от критично важните стъпки във вашия живот и това е първата стъпка, която, как да кажа, ще хвърли в някаква посока вашето бъдещо развитие и вашия живот. Това решение, което ще вземете, е с критична важност за това как ще се чувствате след примерно 40-50 години. Така, сега идеята ми е следната по повод на дигитализацията и това, което смятам да ви говоря. Значи аз имам идеята да опитам да направим, тук Юлиана сигурно иска да се включи, тя пък се скри, тък му и се зарадвах. Ама си пусни микрофона, ако искаш да те чуваме. Да, казах, тук съм, през цялото време но те слушам. Добре, ще се включваш, ако някъде много сбъркам. Абсолютно. Добре, сега това, което ми се ще да направим е, искам да ви питам при това, някой от вас има ли, как да кажа, интерес към онлайн бизнеса като такъв? Ако има, да напише в чата да. Добре, като гледам, интересът не е висок, но го има. Мислите ли, че ще ви... Не ти е включен микрофон, Юля. Да, да. Казвам, интерес е висок, т.е. има хора, които са ти реагирали. Не знам дали виждаш чата, може би го виждаш все още. Да, виждам, че има 6-7 човека, които са проявили интерес, което на фона на 20 е по-малко от половината, т.е. нямаме кворум. И за това ще ги питам, смятате ли, искате ли да ви покажа, е така абсолютно наживо от първата до съответно последната стъпка, как може да създадете в рамките на, да кажем, един ден ваш собствен онлайн магазин, който да изглежда добре, да работи безупречно и който да може да ви помогне, защото където и да отидете да учите, ще имате някаква нужда от пари. Да може да ви помогне да изкарвате някакви пари, с които да намалите тежестта, която ще бъдете за родителите си и съответно да можете да си позволите някакви неща, които са повече от, как да кажа, от студентския бюджет, да надскочите студентския бюджет. Ще ви бъде ли интересно да ви го покажа това? Да. Да, да. Да. Добре, сега да видим какво ще се случи с поделянето и дали бих могъл да поделя Така, сега вие ме виждате, аз обаче не. Сега ви виждам. Виждате ли ми екрана? Да. Добре, тук съм влязъл в един от акаунтите си в Superhosting и съответно ще започна. Всичко, което съм направил е да създам един субдомейн, на който сега имам намерение да изграда магазина, за който ви говоря. Стъпките до тук са изключително елементарни, просто трябва да си създадете акаунт, да си вземете един домейн. Това
как да кажа, супер хостинг са го разработили доста добре, като самоучители, каквото там се сетите, имат видеа, лесно можете да достигнете до мястото, в което съм аз. При което, когато създавате сайт, трябва да си изберете система за управление на съдържанието. Аз работя с WordPress и сега ще кажем, че тук искаме да създадеме сайт, който е базиран на WordPress. Място, в което съм в момента обаче, това пропуснах да ви кажа, е така наречения C-панел или контролния панел, който всеки човек, който се е здобил с хостинг и съответно домейн има. Когато му кажа, че искам да направя нова инсталация на WordPress, той ми казва, просто трябва да настроим някакъв сайт. В случая ще избера един субдомейн, който съм създал и който е студент.нещо друго. После всичко, което трябва да направим е да дадем име на сайта. Ние ще кажем, че това ще бъде ще създадем един тестов магазин и съответно как да го опишем, да го опишем като като среща в лятната след което ни трябват някакви административни данни, потребителско име, тук са генерирани някакви по дефолт неща. Аз мисля, че ще е по-добре потребителското име да е Бисер, защото по-лесно ще го запомня и съответно тук има парола, която ще копирам и ще си сложа някъде, за да мога да ползвам след това. Да видим къде. Ето тук, например. Така, запаметил съм, сложил съм си някъде паролата. Сега това, което остава, е да му кажа да създаде, да инсталира сайт. Тук ще трябва да проявим малко търпение. Дали някъде ни е казало, да, ето, поздравявани, че вече сме инсталирали успешно сайта и ни казва, че бихме могли да отидем и да го администрираме. Сега обаче вие не виждате това, което би трябвало да виждате. По тая причина трябва някакси да си смена екрана. Ще спра да презентирам. Ще му кажа, че искам да пусна презентация отново. Така, сега би трябвало да виждате административния панел или мястото, откъдето се влиза в WordPress. Виждате ли го всички? Да. Да. Супер, сега слагаме потребителското име и съответно слагаме паролата, кликваме и сме в играта. Казваме му да запази. Така изглежда един сайт при неговото създаване. Има ли хора от вас, които са го докарвали до тук, т.е. инсталирали са сайтове, правили са нещо в тази връзка или? Добре, приемам, че няма. Затова ще ви кажа няколко неща. Разбира се, много отгоре-отгоре. И тук, може би, пропуснах, трябваше да ви кажа в самото начало. Значи, моята цел в момента е да ви покажа, че създаването на един работещ онлайн бизнес не е нещо, което е
наука близка до космологията или квантовата физика. Тоест не е нещо много сложно, което разбира се не означава, че е лесно и че човек може да се научи за 15 минути да го прави. Затова пак казвам, единственото нещо, което бих искал да направя е да ви покажа на практика, че нещата наистина са постижими и да ви дам уверение, че самите вие бихте могли да се справите с това доста успешно, за което разбира се ще ви помогне това, което накрая смятам, че трябва да ви, което съм намислил да ви предложа като подарък. Сега, принципно, един сайт има няколко типа неща, публикации, страници и така нататък, но това е друга тема, на която ние няма да се спираме. Трябва да има някакви първоначални общи настройки. Това е добре да се случи, където виждате описание и така нататък. То си знае, че е български, формата на датата ми е окей, формата на часа също. Седмицата започва от понеделник, т.е. някакси от само себе си първоначалните настройки са запазени. Сега в рамките на нещата, които ще правиме, е добре да придобиете обща представа за това какво е тема, тъй като ние ще работиме с някакъв вид тема. От тук горе отивам да видя сайта, който изглежда ето по този начин. Въобще не е красив, не е френдли, но е сайт истински. Ако в момента някой избере адреса, който виждате тук, ще може да види точно това, което виждам аз. Какво прави сега темата? Между другото, всеки сайт има фронтенд и бекенд. Тук в момента сме във фронта, т.е. виждаме сайта така, както го виждат хората. Разбира се, хората няма да видят тази лентичка. Ще видят само това отдолу. А пък тук отиваме в бекенда, където е таблото с управленията. В менюто за външен вид виждате, че има различни теми. Обикновено тези три теми върват с първоначалната инсталация. Вече видяхте как изглежда сайта с една от тях. Тя е 2020. Може само за да видите как работи една тема, ще се откажем от 2020 и ще активираме 2017. Щото има teen, това значи, че добра идея за тинейджери. Да видим какво се случва. Нещо ни се бави активацията. Трябва да имаме търпение тук там. Готово, темата е активирана. Ако сега отидем на сайта, ще видите, че той вече изглежда по един много различен начин. Тоест, темата по някакъв начин е свързана с начина, по който изглежда сайта. Когато този сайт ще става магазин, тогава ни трябва машината или добавката, която превръща сайта в магазин. Тя е плъгин или добавка, разширение, и ние трябва да я добавим. Това, което превръща WordPress в магазин, е WooCommerce, който изглежда така и който ние ще инсталираме. Пак ще ни трябва. Вече сме го инсталирали, остава да го активираме. Активираме го, активирайки, той иска да го настроиме, ние обаче му кажем не сега, след това ще ви покажа как се правят настройки. А между другото, тук винаги може да се създаде някаква настройка. И сега, какво бихме могли да направим? Това е, как да кажа, таблото на, т.е. опциите на WooCommerce. Това, което трябва да направим, е да създадем
страниците, които обикновено има един магазин. Тук това вероятно ви изглежда сложно, но ние трябва да отидем ето тук, където е основна страница на магазина, количка, поръчка, моя профил и общи условия. Това са страниците, които трябва да се зададат. Тоест, ние трябва да ги накараме да се задействат. Просто да се ориентирам, представям ли нещата по начин, по който за вас е окей? Да. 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 Добре. Сега да. Между другото, веднъж като го докараме до, как да кажа, до WooCommerce, т.е. като вече сме качили WooCommerce, макар че той не е настроен, там няма, не е интегриран, нищо не е направено, самото настройване на системата не е кой знае какво, но ние можем да добавим вече нов продукт. Т.е. докарвайки го до тук, как да кажа, имаме 90% някакъв продукт и сега разбира се, този продукт трябва да дадеме име. Какво име да му дадеме? Да кажем, понеже видях, че има една добавка здравей Доли, да кажем, че продуктът ще е Доли. Можем да му добавим снимки, само че за да му добавим снимки, трябва да качиме някаква снимка и да я вмъкнем в продукта. Разбира се, след това може да изтриеме, защото тук не е място, в което да сложим снимка. Бих могли и видео да сложим и снимка и всичко, но някакво описание да му сложим демо продукт. Забележете къде се случва това. Можем да сложим етикети. Ето тук е мястото да се зададе изображение за продукта. Съответно, тук е мястото, където се слага краткото описание, което обикновено излиза горе в дясно. И ние в случая можем да напишем продукт демо, просто за да видите как ще се случат нещата. След което може да направим настройки, които са свързани с това дали продуктът е виртуален, дали е продукт за изтегляне, обикновен продукт ли е, дали той се продава самостоятелно или трябва да се продаде в комбинация с нещо друго. Има опция, не знам дали знаете какво е това, affiliate програми, но да кажем, affiliate програма е тогава, когато, да кажем, вие продавате чужда стока, която я продавате на цената, на която я продава собственика, а пък когато някой я купи от вас, той не плаща повече, но вие получавате комисион. Много успешно това работи в бизнеса с книги. Можете да си създадете такъв афилиейт продукт. Продукт с вариации, това означава, че ако продавате, например, тениска и имате в 10 размера и в 5 цвята, тук трябва да създадете съответно тези размери и цветове. Когато цялата тая работа е готова, която, както виждате, не е кой знае колко сложна, тогава ние може да го публикуваме този продукт. Публикувайки го, бихме могли да го видиме. Обаче не иска да покаже страницата. Добре, ще отидем на продукти. На всички продукти. Ето тук. И да видим дали ще ни даде да направим преглед. Просто това, което трябва да се случи е да активираме страниците. Да намерим WooCommerce.
и да видим сега дали съм запомнил. Какво трябва да се случи? Да видим какво трябва да направим, за да създаде страницата. Тук трябва да му кажем някакъв адрес. Не, няма да използваме настройването, защото ще ни кара да го правим стъпка по стъпка. Но това ще ни отнеме много време. Ще го търсиме. Или ето тук. Тук би следвало да ни даде възможност да инсталираме страниците, но не ни дава, което значи, че някъде при инсталацията нещо съм пропуснал. Да видим какво съм пропуснал. Трудно ще разберат така, защото защото ще иска време, в което да намеря къде точно е проблема. Може би е блокира това, че нямам защитена връзка. Добре, няма значение. Така, сега ще опитаме нещата да се случат по друг начин. И този друг начин е такъв. Ще му упорито ме връща тук. Между другото, знаете ли какво се сещам сега в момента? Ама да видим дали няма да се оправиме и без това. Ако сега видите, така или иначе, ще го докараме до, как да кажа, до един продукт, който ще видите, че сме го създали тук на живо, но какво би станало, ако не можете, представете си, че сега сте сами, се сблъсквате с някакъв проблем, за каквото и да било, тогава уверявам ви в областта на WordPress като система има тонове как да кажа, видеа, които са разработени, можете веднага на секундата да ги намерите. И само искам да видя къде би могло да е.
къде би могла да е, къде е. Принципно. Ето тук трябва да имаме възможност да инсталираме страниците. Въпросът е защо я нямаме. Може би 5 минути ще ми отнеме да го пипна. И другия начин е да го насилиме по различен начин. Значи, трябваше да стане така, както ви показах. Не стана. Сега трябва да... Можем да го направим от тук. Това е от тук с настройки и съответно разширени. И от тук съответно да изберем страници, които вече преди това бихме могли, как да кажа, би трябвало да създадеме. Да видим дали ще стане така. Или стана. Не стана. Не ги създава. Защо не ги създава? Не мога да разбера. Добре, упорито не иска. Да видим дали все пак има някаква промяна. Не, няма. Сега, ако някой мисли, че си ни се провали идеята да създадеме ужас. Направо отива работата на провал. Да избираме категория. Я така да видим какво стане. Не става. Ако не стане, ще влеземе в друг сайт и ще ви покажа там как стават нещата, но се надявам, че ще се оправим и тук. Ако не се оправим... Моля ни въпрос за сайтовете само. Да, да. За да може, нали, да има някаква печалба от това, трябва примерно да продаваме продукти на други компании или какво в смисъл, за да има някакъв доход от самия сайт. Точно това исках да ви кажа, че това е нещо супер персонално, в смисъл такъв. Много зависи какъв
как да кажа, какъв човек сте, и на какво ви влече. Да кажем, има хора, които не са окей с това да се занимават с физически продукти, биха искали да използват уменията си, знанията си, за да правят нещо друго. По принцип най-лесният начин, но и най-ниско печелившия е да хванете афилиейт. Всеки голям, както дадах пример с книжарницата, но не е само книжарницата. Има много хора, които продават какво ли не като афилиейт. Включително можете да продавате теми за сайтове като афилиейт и съответно да взима комисионно. Да имате комисионно, но обикновено това не работи добре. В смисъл, не можете да. В смисъл, можете да изкарате една заплата, ако една много добра заплата, ако си давате труд да работите регулярно. По-хубаво е да е нещо, което е ваше собствено, в смисъл, ако имате някакъв приятел, който има физически магазин, пък няма онлайн магазин. Това е нещо, което може да се случи. Или да кажем, ако имате желание да направите някакъв дигитален продукт, какъвто и да е той, например обучение или нещо подобно, бихте могли. Така, сега... Микрофонът ти се изключен. Окей, само секунди и ще го включа. Изключвам го умишлено. А ти чуваш ли ме в момента? Защото аз имам един много конкретен въпрос относно онлайн магазините. И то е малко парадокс, но е факт. Тоест, реално действаш магазин онлайн. Има и физически, но за него няма да коментирам. Действаш онлайн магазин, който показва всякакви резултати от към маркетингова гледна точка. Тоест, достига се до крайен потребител, първо място показва в Google за конкретни храни, излиза там. Всичките такива показатели са доста добри, но някъде се губи нишката и самия клиент не достига до поръчка. Влиза там, разглежда се, прави с някакви неща и не се стига до поръчка. Тоест, когато ние правим онлайн магазин, изработката е от съществено значение, разбира се. Но има ли някои такива допълнителни трикчета, които могат да дигнат магазина ни по-напред на Google, могат да ни направят по-предпочитани от другите? Неща, които може би ще и на тях ще са им полезни, разбира се, ние тръгваме от самото начало. Няма как да дигаме нещо и да работим върху нещо, което не е изградено. Но... тези неща също да се кажат, може би, знам ли, ти си планирал... Тук последните неща, които каза ми, се изгубих. Кои от всички не последни неща? Докъде ме чух? Тоест, и тези неща са важни, за които трябва да се спомене реално. Вдигането на един магазин, започването на онлайн бизнес, защото днешно време то е изключително лесно, може би, да се ориентираш, е много по-благоприятно, отколкото физически да се насочим към конкретен бизнес. Вече в последствие, ако се развият нещата, може. Но не е само вдигането на страница, не е вдигането на сайт, предполагам. Има и други неща, за които трябва да им кажем. Така, значи това обаче е нещо, което е доста адванст. В смисъл такъв, обикновено в магазина има няколко неща. Първото нещо, което се случва там, е така наречената продуктова страница или, да кажем,
лендинг страницата или каквото и да било, на която има някакъв продукт, който хората искат да си купат. Когато обаче натиснат бутона за купуване, тръгват по пътя на чекаута, т.е. обикновено виждат какво има в количката и ако това, което виждат, им харесва, отиват и си въвеждат данните и съответно данните от картата и правят плащането или пък си поръчват с наложен платеж или нещо друго. Но там вече с тези, с тези стъпки нещата са доста по-сложни. В смисъл не е като да е първото нещо, което човек трябва да направи. Обикновено начинът, по който това се случва, е всичките тези стъпки по някакъв начин са представени в Google Analytics. Човек вижда в Analytics какво точно се случва, къде отпадат хората и защо отпадат. Аз мога да кажа такива типични за България случаи, ама те наистина са леко отклонени от темата. Например, в България е много широко разпространена практиката да се искат пари за доставка, когато се купува нещо евтино. И сега става така, понеже сега сезона е такъв, например, някоя жена решава да си купи едно мушкато. Поръчва си мушкатото, което на пазара е 5 лева, обаче в онлайн магазина е 2. И в един момент, в който стига до финализиране на поръчката, разбира, че трябва да плати 5 лева доставка и така цената става 7 лева и тя отива на пазара. Това е един от многото случаи. Ама иначе, така или иначе, просто трябва да се види, да е конкретен магазин. Сега тук наистина искам да ви помоля за 5 минути толеранс, да видя какъв му е всъщност проблема на този магазин и защо не иска да тръгне. И може би ще трябва да преинсталираме WooCommerce, но точно 5 минути ми трябва и ще ви кажа какъв е проблема и ще го подкараме, така че моля за търпение малко. А докато ти проверяваш някакви неща, аз мога ли да си говоря с тях? Не те чувам, давай, продължавай. Искам да ви попитам, говорихи за дигитализация и добре и създаване на онлайн бизнес. Колко хора около вас имат подобен бизнес или по-скоро са превърнали Facebook страницата си в нещо подобно? Имате ли такива познати? Аз имам. Основно през Facebook ли работи или има и отделен онлайн магазин? Еми, има сайт. Има Facebook, а по-скоро като за реклама. В повечето случаи да се отиде при магазина физически. А какво продава? Спортни стоки. А другите? Мене ли питате или? Не, за другите. Вие казвате, че имате, благодаря. За другите питам дали има такива наблюдения. И аз имам познат, който прави подобни сайтове, но смисъл платено. Смисъл, той не прави за себе си сайта ми, за други хора. Да. Аз също по същия начин, около мен обаче много хора предлагат и се успели да направят услугата си продукт като цяло, който е доста печеливши и успяват много усърдно и умело да го продават. И се оказва така, че в един момент нещо много малко усилия, но много по-лесно можеш да направиш бизнеса си дигитален и онлайн. Някой иска ли да се насочи в тази посока и да създаде такива неща? Е, кой не иска? Много хора не иска да ти кажа. Не всеки става за това. Не всеки, това е въпроса, ако ви задам, кой от вас иска да бъде менеджер и да управлява? Колко отговор ще получа? Аз искам. Добре. Едно момиче. Другите? Еми, то най-вероятно всеки, който е тук, иска нещо подобно. Не знам, за това ви питам. Така, благодаря за търпението. Да попитам един въпрос и ти видях, че си. Добре. Смятате ли, че ще се справите с това? Да. Да.
Добре, ще продължа тази тема с вас по-късно, защото ми е много интересна. Давай, сега ще прекъсна тебе. Чакай сега да видя, че тук имаше... Сега виждате ли ми екрана? Да, вижда се. Да. Супер, добре. Значи отиваме на WooCommerce, виждаме какъв му е статута. Това минахме 100 пъти през тези страници, показах ви ги. И тук виждаме, че му липсват страниците. При което, понеже не бях обновил версията, ми го показа, сега трябва да ми го покаже. Ето тук има създаване на страниците по подразбиране на WooCommerce. И тук му казваме, че искаме да ни създаде страниците. Да видим и дали ги е създало. Ето виждаме, че е създало количката, магазин, моя профил, политика за поверителност и така нататък. При което положение, ако отидеме на продукти и пак не ни даде да видим продукта, ще му се скараме категорично. Имаме някакъв продукт, да видим дали ще ни даде да го прегледаме. Страницата не е открита. Защо не е открита? Не мога да ви кажа. Но, може би, защото този продукт сме го създали преди да създадеме обновяването. Сега да видим дали... Обаче, между другото, може да погледнем и дали изглеждат окей страниците, които са създадени. Да видим как изглежда количката. Тук ни казва, че количката ни е празна. Как изглежда страницата за магазин? Ето така изглежда. Наистина не изглежда никак добре, но до края ще ви покажа как се случва, така че да изглеждат супер нещата. Да видиме как изглежда страницата за поръчка. Не можем да поръчваме, докато количката ви е празна, вашата количка е празна, сега остава да имаме и количка и всичко е наред. Тоест, тия неща ги има. Да видим сега, ако създадем все пак един продукт, дали този продукт, без да сме създали категория, ще се появи. Да добавим нов продукт. Няма да го кръщаваме доли, ще кажем, че това е тестов продукт. Може би нещо в настройките пречи, защото не сме позволили, ако е така, не сме позволили никакъв начин на плащане. Тук ще напишем здравейте. Тук ще кажем, че продукт е обикновен. Ще му зададем някаква цена, да кажем 15 лева. Може да му сложим промоционална цена, която да е 5 лева. Ще кажем, че е обикновен и тук ще кажем, че все още този не е наличен. Да видим дали това ще доведе до създаване на истински продукт или не. Така, да видим какво ще стане. Пак страницата не е открита. Това е защото работа с някаква тема е така. Да видим ако настроя WooCommerce за минималните неща, продукти, какво иска за продуктите. Добре, за доставката нещо, ето плащанията може би трябва да има, защото не сме дали нито една възможност за плащане, може би за това не го показва, плащане с чек, да активираме наложения платеж, защото така няма да иска да въвеждаме банкови сметки и други такива неща. Да видим сега вече дали ще можем да видим продукта. Не продължава да не е открита страницата, защо така не мога да разбера. Може би нещата идват от темата, защото тази тема може да не работи добре с WooCommerce. И тук вече идва момента, в който ще ви кажа
като така базисни неща. Първо ще кажа защо реших тествам да направим един магазин на живо. Защото от личен опит и вече, как да кажа, 5-6 години, виждам, че това, което спира хората, срещам се с много хора, които имат много добра идея. Обаче след това са отишли някъде в някаква фирма, която им е направила някакъв сайт и се оказа, че идеята не може да работи, просто защото сайта спъва нещата, има проблеми с сайта и така. Просто съм се убедил, че това е от най-критичният проблем. И също така, когато кажеш на хората, добре, защо не се опиташ да го направиш сам, той ти казва, защото това е сложно и така нататък. Не е точно така. Сега ще направим така, ще смениме вида. Това, което исках да ви кажа, е, че основното нещо, ако ви хрумне някога да правите онлайн бизнес, е да го направите по правилния начин. По правилния начин означава да подберете правилната инфраструктура и сега ще ви кажа тук как би могло да се случи това и как създават красиви сайтове. А пак казвам, може би темата е нещо бъгва и с тази тема не мога да работя, но решите ли някога да си правите собствен сайт, това, което ви съветвам е да се насочите към система за управление на съдържанието, която е WooCommerce, защото тя е най-широко разпространената система и по тая причина за нея са направени много улеснения, всичко, което ви хрумне и може да ви дойде, но вече е направено. Освен това, има ужасно много ресурси обучителни, които ще ви помогнат. Като се потопите в темата обаче, WordPress ще се удавите в информация. Затова ще ви кажа две неща. Първо, за да правите сайт, какъвто искате, ви трябва така наречения строител на страница или page builder, който да работи на принципа drag and drop. И в WordPress този един от тези редактори е Elementor. Освен Elementor, има, разбира се, Divi Builder и редица други, но защо ви казвам Elementor? Защото той има безплатна версия, която е абсолютно достатъчна, за да направите един наистина блестящо изглеждащ сайт. Надявам се, че това ще се случи тук. Ето го, Elementor Page Builder. Казвам му да го инсталира. Има Pro версия, която има доста повече. И го активираме. Тук има начин, по който се създават страници, това ще го видите, но сега искам да сменим външния вид, т.е. да сменим темата. Темата, която ви предлагам да използвате е Astra. Не знам дали ще има тук няма, не е проблем. Ето това е темата. Значи, с тема Astra и съответно Page Builder Elementor можете да направите наистина професионално изглеждащ сайт, магазин и каквото всичко се сетите, при това доста бързо. Аз ще изчакам да се инсталира самата тема. И след това ще ви покажа като как се случват нещата, като се надявам, че това, че темата е инсталирана, ще ни позволи да видим първия продукт. Готово, темата е инсталирана, сега остава да я активираме. И когато я активираме и отидем към сайта, видите, че той изглежда по някакъв по-различен начин. Надявам се, че не ми се бъга интернета, защото бави повече, отколкото би трябвало.
ги махна тези неща. Аха, сега вече сайт изглежда последния начин. Вижте, тук има количка, има магазин, може да отидем в магазина. Тук вече е излязъл продукта, който се опитвахме да качиме. Няма изображение, сега ще му качиме изображението. Казва дори, че в разпродажба, т.е. причината да не може да видиме продукта е, че сайта, с който работехме, т.е. темата, с която работехме, не работи с WooCommerce. Ама исках да ви покажа просто как работи една много базисна тема и после да прегледаме начин, по който се случват нещата с тази тема. Сега да го редактираме този продукт. И съответно да му зададеме едно изображение, за да изглежда малко по-добре. Да видим къде да му качим изображението. Тук ето, ще му зададем изображението. Съответно това трябва да го обновиме. И ако сега отидеме към сайта и отидеме в магазина, ще видим вече продукта, изглеждащ по много по-различен начин. Вижда се, че е на разпродажба, защото там му сложихме някаква цена. Разбира се, не съм пипнал в настройките, лирите са си лири, не са левове. Съответно, тук това, което може да видите, е, че когато решиме да го купиме, може да си прегледаме количката, вижда се, че нещата се случват и може да приключиме поръчката, като съответно си въведеме данни за поръчката и натиснем поръчване. Тоест, както виждате, независимо от това, че понеже никога не съм правил подобни неща, не съм правил на живо някакви такива изпълнение, обикновено процесът върви гладко, но ето, че този път се случи нещо, което беше на път да ме препъне за кратко. В крайна сметка успяхме да създадем продукт. Обаче, още нещо бих искал да ви покажа и то е свързано с темата и с съответно тая настройка няма да ми свърши работа и с начин, по който работи съответно темата като такава с Elementor. Да видим тук, ако ви дадеме настройки, какво ще каже, пак ще ни ви върне там. Добре, не искаме да правим тези настройки. Искаме да видим как работи темата с Elementor. Тук някъде. Тук виждате, че можете да качите ваше лого, да си имате някакви опции за хедър, футър. Въобще можете да кастомизирате доста една тема. При това, забележете, имате възможност да прегледате стартерни, така речените, само че то ме води не където искам, така речените стартови темплейти, които би трябвало да са тук някъде. Не, външен. Не виждам стартерните темплейти обаче, защо е така. Добре, да видим дали Elementor пък няма да има темплейти, които бихме могли да използваме.
да създадем първата страница. Определено имам проблем с интернет. Сега как работи създаването на страници? Работи последния начин. Тук можем да добавим секции, може да гледаме и шаблони, да видим дали има шаблони. Принципно, на този етап, през 21 век, няма логика в това вие да си правите сами страници. Защо няма логика? Защото не сте дизайнери. Обикновено готовите или така наречените модули и шаблони са разработени от дизайнери, тествани са от експерти, качени са на много сайтове, видяло се, че се виждат добре на мобилни телефони и каквото сетите друго. Тоест, добрият начин да създадете някакъв първи сайт е да си харесате готов шаблон. Когато си харесате готов шаблон, аз сега се опитвам да си харесам някой. Който да има повече елементи, за да ви покажа като как се случват нещата с елементите. Я да видим той как изглежда. Този не изглежда добре, затова ще се върнем обратно към библиотеката. Тук, където има надпис Pro, не ни върши работа, защото ние не искаме Pro версията, и като идеята е да направим каквото може да направим с собствени сили и средства и без да плащате. Този като че ли има повече елементи и изглежда по-добре. Мога да му кажа, че искам да го вмъкна и съответно то ще го вмъкне. Разбира се, импортирането на такъв шаблон изисква известно време. И ето вече имаме шаблона, който поискахме тук. Този шаблон е изцяло, можем да го променим на 100%. Как работят нещата? Това, което виждате тук, е секция. Секцията си я представите, като ако сравниме сайта с нещо, което се случва на, да кажем, на стената. Начинът, по който е боядиса на стената, това е темата. Темата изглежда така, както изглежда. Върху тази тема, т.е. върху стената, ние може да сложим една рамка, каквато, да кажем, рамка за картина. А пък в тази рамка да редиме разни картини. В случая това е рамката за картина и ние може да редактираме секцията. Върху секцията са сложени, самата секция съдържа различни елементи. Ето, ако тук сложа курсора, ще видите, че това е секция. При това пише редактиране на секция на ясен български език. Във всяка секция има елементи. Тук бихме могли да... Елементите пък се слагат в редове и колони. Това ще ви е малко в повече, но така или иначе може да направим следното нещо. Например, бихме могли ето този елемент тук да го промениме по някакъв начин. Когато штракна на него, то ми дава възможност по някакъв начин нещо да пипна. Тук пише нашите сладки, да го преведем просто на български. Това очевидно е доста голям текст и ще трябва да го намалиме по някакъв начин. Съответно, можем да смениме текста, ако той не ни харесва, да кажем, че искаме лилав или пък жълтичък. Обикновено ще работите с някакви цветове, които са си ваши базисни.
Може да смениме текста тук, като напишеме ние го правим и съответно стила по някакъв начин да го промениме. Тук имаме възможност да пипнем всяко едно нещо, например да подредим текста тук, да го направим червен. Какво друго да му направим? Чак до динамични етикети няма да стигаме. И съответно, когато правим всичките тия неща, можем след всяко наше пипане да видим как изглеждат те в случая на компютър, но бихме могли да видим как ще изглежда сайта на таблет и съответно как ще изглежда на мобилен телефон. Тоест, ето вече менюто не е хоризонтално, тук го имаме в този вертикален вариант, можем да направим под менюто и така нататък. Съответно, може да направим и друго. Да се върнем към изгледа на компютър. Може ето тук да изтриеме секцията като цяло, освен да я редактираме или да добавим секция, просто за да ви покажа как работи строителя на страници. Вече няма да използвам готов модул, ще използвам секция, която аз ще създам. Тук редовете, както ви казах, са разделени на колони. Питаме какво искам да направя. Аз му кажа, че искам да направя две колони. Сега вече имам секция, в която има две колони и във всяка колона мога да добавя някакъв елемент. Ето тук ми казва какви са елементите, които мога да добавя. Бутони, видеа и каквото друго се сетите. Айде да му сложим тук някакъв бутон. Бутона сега се казва щъркнете тук, да го преместим в центъра. Съответно, можем да му сложим връзка към някъде, обаче да видим към къде. Тук ще копирам този адрес. Ще го преместа тук, за да ми излезе сайта като такъв. И ще искам да взема линка към този продукт. Тоест да го пратя на страницата за поръчка. Ето го тук. Къде? Сега не знам какво виждате обаче. Ето тук ще му сложим връзката. Съответно това ще го публикуваме. Сега да видим дали бутона ще работи. За целта идвам тук. Когато аз изменям екраните, вие виждате ли новия екран, на който работи или не? Не. Не. Добре. Така бихме могли да смениме, да направим с бутона. Тогава просто няма да ги сменям, защото всеки път трябва да излизам и да влизам. Можем да го разкрасиме бутона, като му смениме цвета на текста. По принцип цвят на текста бял е окей, но може да му пипнем цвета на фона, който да кажем да стане син или зелен. Или ето така, светло син, или де да знам, може би сив. Сив е много не окей. Да кажем да го пипнем като зелен. Може също така да направим рамка, да закръгляме ъглите по някакъв начин. Това става бавно, ако виждате как се закръглят. В един момент ще стане 100 и когато стане 100, би трябвало не вече повече от 100. Така вече имаме някакъв ето такъв бутон, който изглежда по този начин. Тук съответно може да добавим нещо различно, като разбира се, я да видим от тук какво можем да добавим.
Да видим дали ще с един продукт ще ни даде. Не, той обаче е про. Т.е. иска ни, за да работим с този модул, трябва да имаме пари. Прямо може да добавим снимка и след това по някакъв начин от тук да избереме. Ние така или иначе имаме някакви снимки. Ето това момиче. И то ще се появи ето тук при този бутон и в тази секция. Аба, разбирате ли горе-долу каква е идеята и как се случват нещата? Да. Има ли неща, които искате да попитате или за които искате да поговориме? Аз искам да питам какви бяха имената на сайтовете. Първия нещо с хостинг в името, WordPress. Чакай сега. Имената на сайтовете в смисъл, стъпките, през които трябва да преминеш, докато създадеш първия продукт, така ли? Да, просто сайтове. Ами, значи най-напред, когато решиш да си създаваш сайт, трябва да си избереш хостинг. Т.е. място, на което твой сайт ще е позициониран. В случая моя сайт и тук, там където аз имам акаунт, е позициониран в Superhosting. Освен това, трябва да си избереш домейн или име, името, което ще носи сайта ти. Когато си избереш хостинг и домейн, тогава вече можеш да си инсталираш първия сайт. Ако решиш, можеш да го направиш на WordPress. Има различни алтернативи, като да кажем Joomla, OpenCart и каквото се сетите. Но ако не сте хора, които имат склонност към програмиране и искат да придобиват такива технически умения, тогава правилната платформа е WordPress. Когато си изберете WordPress като платформа и си направите инсталацията, тогава трябва да изберете с какво да строите сайта. Това, което аз ви показах, наистина е най-доброто според мен на този етап, тъй като и Astra, и Elementor имат. Първо, Astra е уникална тема, тя е, можете супер много да персонализирате всичко. Има платен и безплатен вариант, като платения вариант тръгва от годишен наем, който е, да кажем, стотина долара и стига до опцията Lifetime Access, т.е. за цял живот да си я купите, докато сте живи, това ще е примерно нещо като 250 долара, които ви дават страшно много неща. Но когато човек прави първите стъпки, не е много добра идея да стартира с един разход от 250 долара. По-добре е да се използва безплатната версия, която не е съвършена, в смисъл такъв, нямате кой знае колко много опции, но имате достатъчно много опции, за да направите магазин, който по нищо не отстъпва на две трети от магазините в България. Тоест, само за секунда. По нищо не отстъпва на две трети от магазините в България. Както и Elementor. Elementor има платена версия, има безплатна версия. Безплатната версия ви е абсолютно достатъчна, за да направите супер добре изглеждащ магазин. Имате, видяхте, че има адски много шаблони. Цялата работа е доста гъвкава. Разбира се, пак казвам, нещата не могат да станат за един ден. Иска малко време човек да осмисли нещата и нещо подобно. Но може да, как да кажа, да решите да направите първите стъпки, като ако се замислите реално, сега ще погледна какви са са плановете на Superhosting, където аз използвам просто за да ви говоря с конкретни неща. Значи, бихте могли да си купите хостинг или място, на което да ви стои сайта за 6 лева и 75 стотинки на месец или за 81 лева на година. И вече домейна, в зависимост от това какъв домейн ще изберете, да кажем, че той ще е горе-долу толкова. Т.е. вие може да направите следното нещо.
да приемете, че по някакъв много рисков начин ще изразходвате 200 лева, за да си купите хостинг и домейн. И това е единствения ви разход, след което можете да си изберете темата и page builder, които ви показах, и да започнете да експериментирате. Ако нещо искате да направите и нямате никаква идея как да го направите, просто пишете how to, еди какво си. Даже тук, може би, сега ще се опитам да намеря нещо, само за да ви покажа. Ще мина през... Така, сега ще спра това споделяне, за да направя друго. Написах. Виждате ли сега тази страница? Да. Ето тук написах как да работя с Elementor. И разбира се, Elementor имат много сериозна база от данни за това как да работите. Тук има учители, които, т.е. безплатни ресурси под формата на VTA. Ето за 3 часа и 6 минути човек дава пълен самоучител по повод на този строител на страници. Ако отидете пък на видео, там не знам дали си представяте. Тоест, можете да положите усилия и да ги направите нещата. Както пък тук вместо елемента може да напишем как да работим с Астра. Веднага ви излизат пълен самоучител и каквото друго се сетите. И тук в това, което сега за вас е, според мен, е много полезно, е факта, че някой ви дава правилната насока за подходяща тема и подходящ page builder, защото това, което се случва в практиката е, тъй като теми за WordPress има хиляди. И включително агенции изграждат сайтовете си с някакви теми, които са никому неизвестни, но пък изглеждат много красиво, някой ги е направил, пък после ги поддържа и е така. Докато Астра е доказана тема, тя е, има две теми, които доминират в света на WordPress. Това е Divi и Астра. Divi нямат безплатна версия. Там можете да трябва директно да платите. Астра обаче има. Безплатната версия на темата ви дава, как да кажа, почти всичко, дори тъй като ние имаме, може да погледнем какво може да кастомизирате, но всичко можете да направите. Можете да промените хедера и футера, никъде да не става ясно, че това е Астра, да си напишете собственото име и всички права запазени и така нататък. И мисля, че това е, как да кажа, доста добра опция. Въпрос е да човек да реши да го направи. Други въпроси имаме ли? Не. Сигурно повечето хора са си тръгнали. Добре, тогава да ви кажа следното нещо. Специално за създаването на сайт от нулата, както и за създаването на магазин от нулата, съм почти на път да завърша два курса, които наистина са направени стъпка по стъпка. Там нещата са записани точно така, прави едно, прави две, кое е първото нещо, второто и така нататък. И това, което мога да ви кажа, очаквам средата на юли те вече да са активни и да плувнат в публичното пространство. И това, което мога да ви кажа, е, че те
специално курсовете за сайтовете са, ще бъдат завинаги безплатни, като една от част от тях ще бъде свободно достъпна, просто за да се види за какво става въпрос. И една част от тях, пак безплатна, няма да е свободно достъпна. Ако темата ви интересува, имате интерес към тази, към това, което ви казвам, поддържайте връзка с Юлиана и някъде към средата на месеца и по-точно към 16-17, тя ще ви каже каква е възможността да се закачите и да влезете и да, как да кажа, да самообучите за това как може да си направите сами сайт или магазин, без да трябва да плащате за софтуер и други неща. Юлиана ви изпрати имейла си в чата, така че може да го вземете оттам. И това е. Ако нямате въпроси, Юлиана нещо не иска да каже да си ходиме. Извинявам се, че за кратко нещата бъгнаха, но в крайна сметка имахме един продукт, който може да си купиме, което значи, че детска тук за има няма половин час, ковахме някакъв магазин. Да, благодаря ти много. Изпратила съм си моят имейл. Всеки, който желая, може да ми пише там, ако има интерес към подобен тип обучение, разбира се, много по-детайлно. И ще ви свържа, ще ви насочим точния момент, точното време. Хора. Благодаря ви много, че бяхте тук. Благодаря и на Бисер. Пожелавам ви много успешен и приятен ден. Утре темата ни ще е за предприемачеството и може ли всеки от нас да бъде предприемач? И какво животно е това? Всъщност ще разберем. Ще се радвам да се включите и пожелавам много приятен ден. Довиждане! Довиждане! Приятен ден! Довиждане! Що не пита хората, хареса ли? Доволни ли са? Ето те отговориха. Ти защо не ги попита? Аз мисля в друга посока. Защото се притесних, че аха, и да се издъним, ама знаех, че няма как да става. Добре, хората не си отиват. Хората, които не си отиват и са 11 човека, ги няма на линия. Не е вярно. Аз просто... Може да искат пък директно да те попидят нещо, без всичко останали да са тук. Ага, ами добре. До края. Аз всъщност мога да попитам примерно за магазини там с Shopify и тия неща, дали сте имали някакви допир до тях? Ами да, знам за какво става въпрос. Специално... Обаче въпросът е такъв, смисъл на това, което направих, е да се види, че лесно може да си направите магазин сами. Да си направите магазин в Shopify, първо означава да имате готовност да плащате редовно наем, което не се налага от нищо. И второ, Shopify не е много, то не е само Shopify, повечето платформи имат проблеми с български език. Не са много окей с български език. Трудно се превежда, трудно се настройват и така. Според мен е правилният подход е да си създадете магазин на WooCommerce, ако не можете сами с помощта на някой, който знае за какво става въпрос. Иначе ако ще е Shopify, що да е Shopify, като има примерно българска версия Shopico на Superhosting, влизаш и там си ти. Само, че разликата между твоя магазин и твоя платформата е, че утре платформата променя условията и всичко, което си направил, отива в нищото. Това е същото, като да имаш страница във Facebook. И утре Facebook решава, че повече няма да има бизнес страница и край. Приключваш. По същия начин Shopify решава, че не има окей да работят с България. И така. А за дроп сервиса, ако знаете какво е. За дропшип. Не дропшипинг, ами дроп сервис, който е намираш клиенти, които примерно имат нужда от някакъв вид услуга. И те се едно купуват от теб, но ти им препродаваш продукт на някоя компания, която вече се занимава с това.
имаме също такъв бизнес модел. Като това е много сходно с афилиейта. Да, зато. Само че там маржа е по-голям, брутния марж е по-голям, който му да вземеш. Примерно 100% повечето прибират. Ами да, например... Втората оценка 100%. Ема тогава това е нещо друго. Значи там, където работиш като афилиейт, не определяш цената. Цената е каквато е. Ти получаваш комисионно. Но, например, Divi, която е наистина най-мощната тема с най-мощния Page Builder, те ти дават 50% от цената, ако продадеш темата. И страшно много хора се издържат, като правят самоучители за това как да си настроиш темата, как да направиш едно или друго нещо. И всичките тези материали са безплатни, тия видеа, и те казват на хората, ако решите да си купите темата и го направите от моя affiliate link, аз получа комисионна, което ще ме стимулира да правя още повече такива неща и така. И това е, как да кажа, 50% от цената. Те ти гарантират поддръжката, правят всичко, стои прилично, ако човек реши да се занимава с нещо подобно. Ясно. Еми, добре, благодаря. И аз. Хубав ден. И на вас, до чува. До чуване. Да. Какво правим сега? Чакаме, докато всички си отидат. Приключваме. Аз много ти благодаря за поредното